Пристигнахме, момичета! Уау, професоре! Къде сте прекарвали ваканците си като малък? Точно тук, старата хижа на семейство Утони. Точно каквато я помня. Идеална за корав планинар като мен. Извинете ме. Поленът наоколо сигурно обастря алергиите ви. Аз съм твърде корав за алергии. Оу, леле! Вижте само размера на езерото! Обзалагам се, че къмжи от морски чудовища! О, съжалявам, Брашлянче, но няма морски чудовища в езерото. Но има един прочут гигантски речен рак. Старият Щипчо Щипков. Легендата разказва, че той продал една от щипките си на самия Посейдон в замяна на вечна слава. Хиляди са идвали тук, за да се опитат да го хванат, но никой не е успял. Нито дори онзи стар рибар. Аз не съм никакъв рибар. Аз съм собственик на местния магазин. Дори и аз се опитах да го хвана като дете, но така и не успях. Ха! Моята съдба е повече от ясна. Ще трябва да хвана този рак фантом и да отмъстя за баща си жестоко. Аз все още съм тук, Брашлян. Ти ще бъдеш отмъстен! Кой ще дойде с мен на тази експедиция? Ха! Аз ще дойда! Отлично, бабук! Ще си ми помощник! Да вдигаме котва! И да! Напред, момиче! Докато те правят това, аз ще проуча това историческо езеро с наръчника за походи сред природата. Не ти трябва книга. Не и щом разполагаш с опитен планинар като своя баща. А, великолепният комар! Здравей, приятелче! Ау! Пише, за да прекарате добре в страната на комарите, пръскайте се предварително със спрей против насекоми. Неправилно. Просто трябва да се сприятелиш с хапещите видове. Елате и ме хванете, приятелчета. Ето, опитомих ги.